Депутатите на извънредно заседание заради кризата около Украина. Изслушват премиера и службите. Ескалацията е реална. За рисковете и следващите ходове на живо в новините. Абсолютен COVID рекорд. 12399 са новите случаи за денонощие. Започват проверки за спазване на мерките. Нови правила за годишните технически прегледи на автомобилите може да вдигнат отново цените. 13-годишен се снима как кара кола и се похвали в социалните мрежи. Елтън Джон отложи концерти в Съединените щати заради COVID-19. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, централните новини в сряда. Здравейте, напрежението в Украина отново водещо в политическия дневен ред на България. Депутатите се събраха на извънредно заседание в парламента, за да обсъдят кризата по уста НАТО, Киев, Москва. Темата се превърна в водеща и за заседанието на Министерския съвет, след като вчера министрите и службите заседаваха заедно в Съвет по сигурността. Има ли извънредни решения заради изостреното напрежение? Въпрос към репортерите на Нова. Първо към Добромир Николов. Слушаме те. Добър вечер. Току-що приключи откритата част на пленарното заседание, което е извънредно и разглежда българската позиция по отношение на напрежението между Русия и Украина. Сега следва изслушване на службите. Какво казаха действащите министри, начало с премиера Кирил Петков в откритата част? Той гарантира, че страната ни няма пряка опасност за нея. Освен това, България ще продължи да бъде активен член на НАТО. Каза, че вече няма да сме консуматор на сигурност, а ще продължим с по-активна позиция. Стефан Янев, министърът на отбраната, обясни, че ще създадем батальон с численост около 1000 бойци, който ще бъде дислоциран у нас, но ще може да бъде изпращан и на учения в чужбина. Също така, няма пряка опасност за страната ни. България е готова във всеки един момент при необходимост, такава за момента няма, да изтегли българските си дипломати и българските граждани от Украина. Пред народните представители премиерът Кирил Петков обобщи ситуацията. Ескалацията е реална. Ние гледаме като сериозен предизвикателство пред българското правителство. Следиме ескалацията, работиме за деескалация. Не се предвижда приемането на сухопътни войски на съюзниците от НАТО у нас. Вместо това ще се създаде батальон, който да може да бъде изпращан и в чужбина за учения на НАТО. И съответно неговото командване и управление, командната верига в посока обмяната на информация с военните органи на НАТО ще става през национални комуникационни канали. С инвестиция в българската армия кабинетът имал цел. Нашата стратегия за пръв път има идеята да не сме консуматори на сигурност. България не е била консуматор на сигурност в НАТО до този момент. Български контингенти има и в Косово, и имаше и в Ирак, имаше и в Афганистан. Български войници загубиха живота си. От ДПС попитаха за икономическите последици при евентуален конфликт. Главните рискове за България са в сферата на енергетиката. И от тази гледна точка имаме ясни планове какво трябва да се направи, така че да сме сигурни да защитим българското население, да няма директни ефекти при наложени санкции, и то сериозни санкции, особено в сферата на газа. И има ли сценарии в бюджета за евентуална кризисна ситуация, защото знаем, че банките, когато ги изпитват по екюарите им, правят кризисни ситуации. Доколкото аз видях варианта на бюджет, такъв сценарий няма. А според нас би трябвало да има. В залата се стигна и до спор. Сама ли взима България решенията за сигурността и действията си? Аз не искам да участвам в това съревнование, което общо взето има за цел да покаже кой е по-поверен на нашите партньори или господари, в зависимост от терминологията от НАТО. Не мога да се съгласа, че някой има господар на България. Ние сме суверена нация. Минути по-късно в кулоарите на парламента премиерът даде допълнителна информация за българския батальон. Най-вероятно това ще стане април, май, в тази последователност. Така че, въпреки че всичко изглежда, че е много бързо и така спешно за реагиране, в този момент и нашите съюзници, и ние взимаме правилните мерки, показваме ясни позиции,
но няма нищо, което да се случва от днес за утре. България е в готовност и да изтегля български дипломати от Украйна, но за сега нямало такава нужда. Имаме готов план за това. В този момент не го предвиждаме. Сега предстои позицията на България да бъде представена и в Брюксел. И още за това дали ще има засилено присъствие на НАТО у нас и в региона. Министър-председателят Кирил Петков заяви, че до него не е достигла информация и не е търсено съдействие на България за това да влязат в Черно море два испански военни кораба. Информира Добромир Николов. Благодарим. А преди да отидат на изслушване в парламентът, премиерът Петков и военният министър обобщиха на заседание на Министерския съвет решенията от съвета по сигурността заради кризата в Украйна. Повече ще ни каже репортерът ни Яна Мария Конова. Добър вечер. Добър вечер. Ключово за страната ни ще е да се работи за деескалация на напрежението в региона. Планът за действие министърът на отбраната представи първо пред колегите си. Това се случи на закрито заседание, тъй като и част от действията по него са секретни. А самата точка беше вкарана извънредно в дневния ред на министрите, но беше очаквана предвид факта, че вчера се проведе и съвет по сигурността към министър-председателя, чиято основна цел беше именно да се анализира ситуацията и да се представи планът на България. България трябва да бъде конструктивен партньор в рамките на НАТО, а не само консуматор на сигурност, заяви Петков. И поясни, че в отбранителната си стратегия страната ни ще заложи на българската армия. Което означава български войски, българско командване и реално българско военно лидерство. Тази цел ще изисква допълнителни инвестиции и модернизация на въоръжението. Колко точно ще струва това, не стана ясно, но ще се случва по нов подход, намекна Петков. За съжаление, през годините нашата армия е нефинансирана достатъчно и нефинансирана по правилния начин. И в момента имаме дефицити, които са ясно изразени. Не просто да се купува техника, която е не системно избрана, а да се фокусираме точно върху българските дефицити, така че българската армия да застане на своето място. Участието на България в търсенето на дипломатически изход от самото начало на кризата е активно, заяви министърът на външните работи Теодора Генчовска. Тези усилия ще продължат и за в бъдеще надяваме се, че конфликта проблема би могъл да бъде решен по дипломатически начин. Заедно с дипломатическите усилия за излизане от кризата, България ще направи стъпка за развитие на собствения си отбранителен потенциал. Търсим начин точно как тези дефицити, появили се през годината, да бъдат компенсирани по приоритетен начин в нашите планове за модернизация и превъоръжаване. Подобни стъпки ще дадат самочувствие на българската държава като партньор и предвидим съюзник на НАТО, смята правителството. Утре премиерът пътува за Брюксел. Там той ще вземе участие в заседанието на групата за наблюдение на демокрацията, върховенството на закона и основните права. Самото заседание ще е посветено на България, а преди това в него ще се включи и главният прокурор Иван Гешев. Анна Мария Конова с новините от Министерския съвет. А кризата около Украйна не само, че не се успокоява, но и се задълбочава. Вашингтон заплаши Путин с санкции и е готов да замрази руски задгранични авоари. Съединените щати нямат намерение да отслабват натиска върху Русия за намаляване на напрежението. Джо Байден обяви, че ще обмисли налагане на санкции срещу самия Владимир Путин, ако Русия нахлува в Украйна. Ще има огромни последици, ако Русия предприеме нахлуване. Те ще са не само икономически и политически, но ще има огромни последици в световен мащаб. Това би било най-голямото нашествие след Втората световна война. Това би променило света. Кремъл нарече идеята за санкции срещу Владимир Путин деструктивна. Това е политически разрушително, но не и болезнено. А руският външен министър предупреди. Москва няма да допусне въпросите за Украйна и поисканите от Вашингтон и НАТО гаранции за сигурността й да станат предмет на безкрайни дискусии. Ако не получим конструктивен отговор и Западът продължи агресивния си курс, Москва, както неведнъж е заявявал президентът, ще предприеме необходимите ответни мерки. Западът отговори с сигнали за единство на 27-те по кризата с Украйна. Нашата обща цел в този конфликт е и остава защитата на суверенитета и териториалната цялост на Украйна, без никакви ако и но.
Всяка по-нататъчна агресия на Русия срещу Украина би имала сериозни последици. Политически, стратегически, както и икономически и финансови. Вашингтон заплашва да задуши руските банки, като спре всякакви транзакции с долари и да замрази руски задгранични авоари. Обмисля се и ембарго върху вноса в Русия на американски технологии за електрониката, както и санкции срещу жизненно важния сектор на горивата. И тази сряда поставихме COVID рекорд. За първи път от началото на пандемията страната ни регистрира, виждате, 12 399 нови случаи само за едно денонощие. Направените тестове са близо 44 000, което означава, че процентът на положителните проби е изключително висок, 28,2%, което означава почти всеки трети тест. Виждате и как се движи и заболеваемостта в последните 8 дни. Последният път с COVID рекорд за заразени беше миналата сряда, когато достигнахме 11 181 регистрирани случая. В почти цяла България вече е тъмночервената COVID зона. Какво означава това, ще ни каже репортерът ни Ивомира Пехливанова. Към теб, Ивомира. Здравейте! От днес Търговище и Разград също преминаха прага от над 500 заразени на 100 000 и така на картата на България вече има само една област. Червено, това е Кърджали. Средната заболеваемост в страната също се покачва всеки ден и достигна 1582 заразени на 100 000 души. А от Националния център по заразни и паразитни болести съобщиха, че вече повече от половината секвенирани проби с новият вариант Омикрон. За да ограничат разпространението му, редица области ежедневно налагат нови мерки. От полунощ в София влиза заповедта за заведенията. Те трябва да работят с половин капацитет и да затварят в 22 часа. Появи се обаче казус. От кога точно ще бъдат глобявани нарушителите? Дали още от полунощ или от утре след 22 часа? Всички ученици от 5 до 11 клас в София област минават в онлайн обучение, реши днес кризисният щаб. Това обаче за сега не се налага и за децата от София град, които ще продължат да са на ротация. Внимателно се следи и ситуацията в детските градини. Там, където има заболял персонал, неминуемо те трябва да спрат да работят. По данни на Столична община, за сега броят на карантинирания персонал и деца е около 5%. Има една детска градина, която се намира в район Горна баня, а която ни уведоми, че има много болен персонал и, както казах, изпратили сме запитване към регионалната здравна инспекция дали отговаря на условията за затваряне на детска градина. В случай, че детска градина затвори временно, децата няма да бъдат пренасочвани в друга, а остават вкъщи. Защото не бива в условия на COVID да бъдат смесвани деца от различни детски градини. А днес полунощ в столицата влиза в сила заповедта за ограничен на половина капацитет на заведенията и вечерен час до 22 часа. Тази нощ с 0 часа трябва да бъдат затворени абсолютно всички заведения. Според юристи обаче не всички заведения ще могат да бъдат санкционирани, ако работят след полунощ. Тези заведения, чието работно време започва преди 00 часа на 27-ми, няма да бъдат нарушители. Тези заведения, чието работно време започва в 0 часа и 1 минута на 27-ми, няма да могат да отворят. Защото тогава вече ще бъде влязло в сила заповедта на Столичната регионална инспекция. В област Стара Загора, която също е в червения трети етап, ограниченията за заведенията са в сила от вчера. Ресторантьори казват, че ще бойкотират мерките, но за момента не им се налага. Заведенията са на под 50% празни и без тази забрана. И второ, след 7-8 часа вече трудно има клиенти. А заради въведените рестрикции за заведенията, от петък Бургас остава без нощна линия на градския транспорт. Има изключително малко пътници по принцип, до 20 човека на вечер. Сега, след като се усложни епидемиологичната обстановка, намаляха до минимум и затова сме принудени временно да я спрем от експлоатация. В друг регион в червено на картата, западният, не всички области мислят за затягане на мерките. Пример е Враца. И нас обстановката не е толкова напрегната. За сега сме с най-ниска заболеваемост от региона. Учениците ще изкарат срока присъствено. Натиск няма и към болниците в областта. Леглата за пациенти с коронавируса заети само наполовина. От Столичната здравна инспекция съобщиха, че ще започнат проверките на заведенията, спазват ли новата заповед от утре вечер. Ивомира Пахливанова следи обстановката в страната. Благодарим. 1300 деца в 81-во училище в столичния квартал Младост трябва да са присъствено. В
клас обаче са влезли само 15. Причината е, че единствено тяхната класна ръководителка е пожелала да продължи обучението присъствено. Разказва Василена Гръбчева. Венера Илиева избира учителската професия преди 7 години. Преди това работи като кинезитерапевт. В един момент на доста съзнателна възраст всъщност, когато моето собствено дете започна да расте, се замислих, че може би е хубаво да направя нещо различно. И смятам, че професията учител трябва да се избира съзнателно. И се притеснява от вниманието към нея, след решението и да продължи да преподава на своите ученици в класната стая, въпреки големия брой заразени деца и преподаватели. На съвет имахме възможност да кажем как предпочитаме да учим присъствено или онлайн. Аз изявих своето желание да уча присъствено и разбира се, не бях единственият човек. Голяма част от колегите искаха да учат присъствено, но тъй като комбинацията от фактори в момента при тази динамична обстановка се оказа подходяща за нашия клас. Решението е подкрепено както от семействата на нейните ученици, така и от нейните колеги. И за децата добре, предполагам, че не е толкова лоша ситуацията. Но това няма никакво значение. Слушай, тя се решила, смълчага. В последните седмици в 81-во училище се налага много учители да поемат работата на свои болни колеги, което налага и преминаването към онлайн обучение. По 10-12 часа на ден учебни, което давате сметка и то в присъствено обучение, че не е по силите на който и да е педагогически специалист за продължителен период от време. Въпреки, че се превърна в най-популярния учител само за ден, госпожа Илиева не се чувства като герой. В никакъв случай не съм герой. Смятам, че герои са всички останали учители, които се налага да се справят в тази трудна обстановка и въпреки, че искат да са тук, те нямат възможност. За новините на Нова, Василена Гръбчева. Изискването за зелен сертификат като вход в Народното събрание за втори ден на жежи страстите. След като вчера заснехме как депутати от Възраждане отиват на комисия без да представят сертификат, днес цялата им парламентарна група влезе против правилата. С бодра стъпка депутатите от парламентарната група на Възраждане дойдоха на работа заедно. Влизаме през вратата. Ние не се борим, за да може да влизаме тук без сертификат. Ние се борим сертификата да отпадне за абсолютно всички. На входа групата депутати не валидираха сертификати, но от НСО нямат правомощия да ги спрат. Не смятам, че някой трябва да си прави тестове за ходи на работа. Това е една дискриминационна, антиконституционна мярка. Един от най-добрите български специалисти по конституционно право каза също нещо. Но кой е професор Киров? Нали? Важното е това, което казва мнозинството. Въпросното решение няма как да бъде наложено. Първо, защото в само по себе си то не съдържа така ограничителен режим за допуск в Народното събрание. На второ място, когато се създава някакво задължение, би трябвало да следва санкция за неговото неизпълнение. Такава санкция не съществува в въпросното решение. Сертификат на входа на Народното събрание не показаха дори тези от Възраждане, които имат. Вие имате сертификат, показахте ли го на входа на вратата? След демонстрацията последва и реакцията на други депутати. Решението на парламента е най-важното и трябва да се спазва. Всеки е равен и пред закона също. Има решението, трябва да се спазва. Аз ще влезе за сертификат. Когато си политически бесилен по другите теми, тръгваш да се заяждаш по тема, която според мен не бива да се използва за политически начин. Повечето народни представители се съобразиха с изискването. Сега ще видим. Надявам се, че да се сертифицирам. През телефон депутатската карта и така влязах много лесно. Имам сертификат. Да, сканирах си там, каквото трябва и готово. Тази демонстрация от страна на конкретната политическа партия не беше необходима, защото всеки по принцип има личен право на избор, а конкретно за работа в Народното събрание нарушена и Конституцията по член 67. За новините на Нова, Ивелина Николова. И още депутатите отделиха над 2 часа за спорове около оставката на народния представител от Има такъв народ Александър Тодоров. Тодоров поиска да си тръгне от парламента, след като беше предложен за нов изпълнителен директор на Българския спортен тотализатор. Още в петък от подадени документи в Търговския регистър стана ясно, че Тодоров е избраният от министъра на спорта за нов шеф на тотализатора. Опозицията в лицето на ГЕРБ и ДПС атакуваха, че депутатът е подал декларация с невярно съдържание, като не е декларирал пред Търговския регистър, че все още заема депутатска банка.
В защита от Има такъв народ обясниха, че на втората страница на въпросната декларация Александър Тодоров е признал, че е в конфликт на интереси и до 30 дни ще го отстрани. Спорът завърши с приемане на оставката на Тодоров. Значи един път министър-председателя подписва декларация с невярно съдържание, добре. Втори път сега декларация с невярно съдържание. Колеги, какво става? Колеги, с една невярна декларация днеска директор на Тотото, утре министър-председател на Република България. Преди да подпише тази декларация, да бяхте му дали този съвет. Приятелю, изчакай един ден. Няма проблем. Не бързай за следващия тираж. Едната щица ще е изтървен. Не е нарушен закон. Проблема тук е Тотото като част от порочния модел на ГЕРБ, който е прогнил и пропил цялата държавна администрация и всички структури. И в момента тече изчистване, изчегъртване на ГЕРБ. Това не е всичко. Пред смяната на ръководството на спортния тотализатор има и други пречки. Вчера Софийския градски съд спря временно вписването му, а причината са жалби от предишното ръководство. Метрото и електротранспортът не могат да платят в пълен размер сметките си за ток за декември. Това стана ясно след среща в столичната община. Причина са ограничения в закона за публичните финанси и липсата на държавен бюджет, обясниха от кметството. Става въпрос за доплащане на сума от около 1,5 милиона, която обаче не може да бъде погасена заради ограничението общината да харчи само 1/12 от бюджета си за предходната година. Затова сега ще се чакат указания от финансовото ведомство как да се процедира в тази ситуация. Закона за публичните финанси казва, че при отсъствие на приет бюджет трябва да изразходваме толкова, колкото сме изразходвали миналия януари. Така че ние сме превели всичко, което е възможно на транспортните дружества, но все още на тях не им достига около 1,5 милиона да платят изцяло сметките си за ток. Ние няма да допуснем да спре транспорта, но има голяма опасност да намалим транспорта. Увеличаване цената на билета няма да реши въпроса. Високите сметки удариха и Рилския манастир. Там е въведен режим на отоплението заради високите цени на тока и нафтата. За декември игуменът получил фактура за ток от 28 000 лева. Антон Чавдаров разказва. Последната сметка за ток на манастира е за декември и е три пъти по-висока, отколкото същия месец предишната година. Ми като някои стари скъперници гасим осветлението навсякъде, където смятаме, че е излишно. Свети, но обектът е специален режим, охрана и трябва да е осветен, разбира се. Освен, че се отопляваме с нафта, на много места, поради липса на инсталация, това става с електрически радиатори, както и пожарната охрана. За да не харчат много ток, осмината Монаси и близо 80-те служители включват парното все по-рядко. По 2 часа работи, после няколко часа почива. Ние също почиваме от топлото и се охлаждаме през това време. Казват, че пестият от всичко. Затруднено ни е функционирането като цяло. Някои основни средства, които всяка година се предвиждат за купуване, като перални машини, техника за канцеларите. Оказва се, че в манастира се притесняват и от повишаването на минималната работна заплата. Ние не сме производствено предприятие, за да увеличим производството и печалбата, за да може да покриваме тези увеличения на заплатите. Туристи в манастира в последните седмици няма и заради пандемията, и заради студеното време. Сега още една снимка на политическите нагласи на българите. Правителството на Кирил Петков се ползва с подкрепата на, виждате, 39% от хората. Това показва изследване на агенция Тренд, направено между 12 и 19 януари по поръчка на 24 часа. Ето и още от самите данни. 40% са българите, които не харесват новия кабинет. 21% все още не са си изградили мнение. Да видим какво се случва на Дундуков 2. Държавният глава Румен Радев започва втория си мандат с висока оценка. 49% от хората го одобряват, а 36% му пишат отрицателна оценка. На отворен въпрос, кой е най-големият проблем пред България? Най-много хора са отговорили, че това са високите цени. Кризата е ударила 44% от българите. Три пъти по-малко, 12%, са посочили пандемията от COVID-19. На трето място се нарежда корупцията с 11 пункта.
Пореден опит да се прекратят манипулациите при техническите прегледи на автомобилите. Уредите във всеки пункт вече трябва да са свързани с автомобилната администрация, така данните от тях ще стигат автоматично в реално време до контролния орган. Дали всичко това обаче ще доведе до нов скок в цените на прегледите? Ивалина Драгнева по тази тема. Срокът, в който всички уреди от пунктовете за прегледи в страната трябваше да се свържат с системата на автомобилна администрация, беше 12 януари. Изключително нисък обаче е процентът на тези, които са успели. А на много им се е наложило да закупят и чисто нова техника, за да успеят да се свържат с тази система. В град Златица, където има само един единствен пункт за прегледи, се е наложило да дадат над 30 000 лева за ето тези чисто нови уреди. А това съответно ще се отрази и на цената на прегледа. От над 1000 пункта за прегледи в страната, този в град Златица от малкото, свързани от днес с системата на автомобилна администрация. Наложило се да сменят цялото си оборудване, защото интерфейсът на предишното бил твърде стар. Доста средства и 2 дни време за монтаж и така нататък. Отделно обучението е един ден цял, дето се казва. И така, от днес данните от спирачния стенд, газ-анализатора и димомера могат да се следят в реално време от контролните органи. Момчетата от фирмата, дошли тук да свържат системите, разказват повече. Автоматично ни казва дали автомобилът е изправен или не, в случая с тези спирачни измервания той е изправен. По този начин се предотврати възможността за манипулиране на тези резултати от измерванията. Освен за пункта в Златица, от фирмата отговарят за още над 200 такива обекта. Едва 4 обаче подават информация от уредите. Трябваше от 12 юли до 12 януари да инсталираме тези пунктове, но самата система беше готова в края на декември. Тоест от края на декември ние реално сме започнали инсталирането. Ще са ни необходими поне около 50 работни дни, при положение, че работят 4 екипа. Потърсихме Министерството на транспорта и в частност автомобилната администрация, за да попитаме дали вече се извършва контрол и на какво се дължи забавянето. Оттам на този етап запазват мълчание. Документите, ако обичате, голям талон, малък талон, личност карта. От пункта в Златица обаче им подават информация и мислят за поскъпване на прегледите. Първият шофьор, дошъл тук след въвеждане на новата система, е подготвен. По-добре е, нали, да се затегнат малко нещата. Всеки иска да си кара автомобила или и трябва да заплати. Така или иначе, за да караш, трябва да си заплатиш тя каквато идея. Нали, сега, че е подскъпнала 10-15 лева, мисля, че на никой не му е проблем в годината едни 10-15 лева повече да ги плати. За новините на Нова, Ивелина Драгнева. Предложение за промяна в законодателството в опит за справяне с насилието на деца. Идеята е на екипа на столичното 51-во училище след публикуване на кадри в социалните мрежи с агресия срещу техен ученик. Каква е позицията на отговорните институции? Глория Николова работи по темата. Поредица от клипове с насилие между деца обиколиха социалните мрежи. На тези кадри група тинейджери нападат момче в столичния квартал Лагера. Причината – ученикът загледал момиче, което след това се оплакало. Боят да снемат с мобилните си телефони преди месец, а хората в квартала усъмват с тях. Единственото, което може да бъде следствие, то е ясно пак масова саморазправа. Даже наскоро гледах пак едно клипче, в което други деца пребиват едно друго дете, което си мислили, че е част от побойниците. Точно тези видеозаписи карат директора на 51-во училище в София да помисли за начин за борба с онлайн насилието. Това, което виждаме, не е насилие. Това не са сбивания. Това са режисирани спектакли с цел жертвите да бъдат унижавани публично. Изпраща и предложения до отговорните институции. Сред тях глоба от 5 до 10 000 лева за публикувалите видеята или за техните родители. Когато медиите показват кадри с насилие, да са задължени да крият самоличността на жертвите и да посочват санкциите за извършителите. И още, да има линк за качване на видеята в СДВР, за да се трият по-бързо. Качването на кадри с насилие би трябвало да се преравни на качването на порнографски кадри. Ако качиш порнографски кадри, аз предполагам, че веднага ще те хванат и може в затвора да те вкарат, но ако качиш как 10 души пребиват един и го снимат и викат давай, давай и се радват, нищо.
Според психолози, децата определят психическия тормоз чрез снимане за по-лош от физическия. Решение обаче има. Самите родители не декларират, тъй като се опасяват как ще рефлектира това върху детето, какви последици ще има. И този модел още повече се затвърждава, когато го има и в дома. Така че усещането нямам вина и мога да потърся помощ, а не сам съм, е първата стъпка. От Образователното министерство казва, че работят за превенция на насилието сред децата, а не към действия след вече случило се такова. За 2022 отделят допълнителни 100 милиона лева за извънкласни дейности. За предната година работят 1613 ученически съвета. Делегирането на отговорност на един ученик кара ученика да се възприема като важен. Важен в разрешаването на един проблем, който проблем така или иначе касае всички. Предложенията ще бъдат разгледани и в парламентарна комисия на 1 февруари. Председателят на Държавната агенция за закрила на детето също излезе с позиция до всички отговорни институции. В нея заявява, че във връзка с последните случаи на насилие на деца в интернет има нужда от нов план за действие и нова работна група за нови решения. Информация на Глория Николова. Малолетно момче от Ловешко публикува в социалните мрежи видео как управлява мощен автомобил в родното си село Дерманци. Клипът предизвика възмущение и полицейска проверка, но се оказа, че детето вече е извън България. Това е видеото, снимано под звуците на характерна музика в автомобил, който управлява 13-годишното момче от Дерманци. Преди ден клипът е публикуван в профила на малолетния младеж. Намираме дома му и улицата по ориентирите, които се виждат. От младежи и родителите му няма следа. Оказва се, че го няма и в училище, където е в 6-ти клас. В момента е в чужбина, в Испания, след подадена молба от майката. Ами проблемен е от малък, доста агресивен спрямо своите съученици. И са водени неколкократни разговори, включително с Местната комисия за противообществени прояви. Директорът на училището остана изненадана от публикуваното в социалните мрежи. Не беше виждала и друго видео от междучасие в нейното училище. Целият клас доста палави, момчешки клас, доста здрави момчета. Семейството напуска страната със сина си, който публикува от Испания клипове как управлява още един автомобил в Дерманци. Допускам, че няма да се прибере. Майката се е възползвала, те цялото семейство се изнесоха. Ако все пак семейството реши да се прибере, то от път на полиция Ловеч ги чакат с разпореждане за сваляне на регистрационните номера на автомобилите, управлявани от момчето, финансови санкции и отнемане на шофьорската книжка на собственика на колите. За новините на Нова, Мартин Георгиев. След 15 години чакане България започва преговори за членство в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Заедно с нас зелена светлина получиха още 5 държави от Европа и Южна Америка. Какъв е пътят на страната ни към организацията, известна като Клубът на богатите, ще ни каже Анна Ангелова, която е в студиото. Добър вечер! Добър вечер! Първата заявка на страната ни да стане част от Клуба на най-добре развитите икономики в света е от 2007 година. Сега, 15 години по-късно, получаваме зелена светлина. Амбицията на българското правителство е да покрием критериите за членство до края на следващата година и да сме член на организацията от началото на 2024. Новината, че Клубът на богатите държави е готов да приеме 6 нови страни в редиците си, беше съобщена в Твитър от генералния секретар на организацията Матиас Корман. Заедно с България преговори започват Румъния, Хърватия, Бразилия, Аржентина и Перу. Това за нас е огромен дипломатически пробив. Какво означава? Означава, че ние влизаме в клуба, където да се привличат инвестиции много по-лесно. Излизаме по всички международни бази данни за страни с нисък риск, което означава, че и финансирането на нашите компании и на нашата държава ще бъде погледнат по съвсем различен начин. Неофициална информация за предстоящата покана към България се появи през октомври, когато наша делегация за първи път участва на годишната среща на организацията. Смятам, че и ние по някакъв начин успяхме да допринесем през миналата година в рамките на служебния кабинет да убедим, че сме готови да бъдем пълноправен член. България ще получи пътна карта с редица критерии, които трябва да покрие. Борбата с корупцията е един от основните приоритети на българското правителство и то ще има своето водещо място и в рамките на преговорния процес с ОИСР.
Като кандидат ще бъдем оценявани от над 20 комисии в области като свободна търговия и инвестиции, почтеност и усилия за борбата с корупцията, както и околна среда. Ние трябва да бъдем консервативни, когато се разполагаме с средствата на данъкоплатците, да се влагат тези средства в ефективни политики с индикатори за постигнат резултат. В организацията членуват най-богатите 38 държави от Европа, Северна и Южна Америка и Азия. За да бъде допусната нова страна, от старта на преговорите минават между 3 и 5 години. Нашият план обаче е по-амбициозен. Правителството, както известно, си е поставило срок да постигнем пълноправно членство на страната в ОИСР до края на 2023 година. Имаме таланта на българина, имаме енергията, можем да го постигнем, стига политиците да бъдат на висотата на нивото на нацията. Окончателното решение за присъединяване на България трябва да бъде взето с единодушие от всички страни членки на Клуба на богатите. Трима души пострадаха при експлозия в центъра на Атина. 78-годишен мъж е откаран в болница с изгаряния, а други двама са вдишали дим. Най-вероятната причина за взрива е изтичане на газ. Нанесени са значителни щети по стените и прозорците на сградата, както и на постройката срещу нея. Днешният ден е обявен за почивен заради обилния снеговалеж от понеделник и вторник. Движението е било слабо и за щастие не е имало минувачи по тротуара в момента на взрива. Елтън Джон отложи два свои концерта в Далас, след като се е заразил с COVID-19. Британският певец е вакциниран и има само леки симптоми. Елтън Джон възобнови прощалното си турне на 19 януари, след почти 2-годишна пауза, като изнесе концерт в Нью Орлианс. Концертите в Северна Америка ще продължат до април, след което Елтън Джон се завръща в Европа. Новините на Нова продължават. Останете с нас, ще ви покажем още. След малко, колко високо ще стигнат градусите след ледените дни от началото на седмицата. А в Черноморец искане за спешни мерки с писмо до трима министри, защото плажът се превръща в блато. Велислава Миланова е при нас, рете и на спорта. Борислава, за първи път чужденец застава начало на българските съдии. Кой е той? Добър вечер. Точно така, унгарец е този човек, който доскоро е отговарял за съдийството в Русия, така че един успешен европейски рефер ще отговаря тук за нашите съдии. Разбира се, една доста гореща позиция, но му желаем успех, за да може и първенството да бъде по-добро. Подробностите само след малко. Да разберем повече. Независимостта и неутралитета на българското съдийство ще бъдат доказвани от реферите единствено с работата им на терена. Всеки съдия, който показва качество и постоянство, ще получава повече назначения, а тези допуснали грешки ще поемат своята отговорност. Това обяви в специално интервю за Нова, новият председател на съдийската комисия към Българския футболен съюз Виктор Кашай. Бившият топ-рефер на Унгария, който днес оглави най-горещата комисия към футболната ни централа, сложи подписа си върху договор със срок от 18 месеца. Втория важен човек в комисията ще бъде дългогодишният асистент съдия на Кашай Джорджи Ринк, с който ръководеха за последно реферите на Русия. Едно от най-важните неща за унгареца ще бъде минимизиране влиянието на съдиите от клубовете. Неутралитета на всеки арбитър от клубовете е от изключително значение за мен. Всяко назначение и утвърждаване в ранглистите ще бъдат на базата на представенето на съдията на терена. Досегашните членове на комисията ще бъдат помощ на новия председател, но крайните решения ще взима Виктор Кашай. Ще бъда много благодарен на българските ми колеги за насоките, които очаквам да ми дадат. Обичам да се съветвам, но аз съм човек с опит и имам различна визия и идеи за съдийството, така че крайното решение за всичко ще е мое. Кашай ще работи за по-добро сътрудничество между опитни и млади съдии, за да се повиши качеството на работа на терена, като целта е намаляване на грешките на реферите до минимум през следващата година и половина. Бившият топ съдия беше категоричен, че практиката арбитрите да не коментират представянето си ще продължи и занапред. Кашай ще наблегне и на усъвършенстването на работата с VAR системата у нас, като се надява в най-скоро време Георги Кабаков и България да имат свой окомплектован VAR екип. Това според унгареца може да стане само след като съдиите натрупат сериозни
сериозен опит и практика с системата за видеоарбитраж. Приятелският матч между ЦСКА и австрийския Хартберг пропадна за втори пореден ден. Причината отново беше обилен снеговалеж в турския курорт Белек. Подробности от нашия пратеник Любослав Лозанов. За разлика от вчерашния ден, когато Анталия осъмна с сняг, този път сутринта сняг тук нямаше. Около час обаче преди началото на двубоя започна да вали и съответно, когато дойде времето за началото на сблъсъка между ЦСКА и Хартберг, снега бе натрупал до такава степен, че за втори път срещата беше отложена. Стана ясно, че матч между ЦСКА и австрийците няма да бъде проведен. Следващата сигурна контрола всъщност на ЦСКА е в петък от 16 часа българско време срещу Динамо Москва и ще можете да я наблюдавате пряко в ефира на Диема Спорт. А днес стана ясна новината, че сирийският национал Мохамед Осман е бил освободен от тима. Даниил Медведев е последният полуфиналист на откритото първенство на Австралия по тенис. Руснакът победи Феликс Ожеалиасим от Канада след знаменит обрат от 0-2 до 3-2 сета за близо 5 часа игра на Род Лейвър Арина. Обратът от 0-2 в 5 сетов формат бе първият такъв за годината. Медведев загуби първите два сета с 6-7-3-6, но взе драматично третия след тайбрек. Четвъртия сет при 5-4. Уже Алиасим имаше матчбол, който обаче бе спасен, а след това руснакът затвори сета с 7-5. В решителната пета част, световния номер 2, проби второто подаване на съперника си, след което нямаше проблеми и ще играе за втора поредна година на полуфинал в турнира срещу Стефанов Циципас, който спечели срещу Яник Синер с 3-0 за по-малко от 2 часа игра. След втория сет се замислих какво би направил Новак Джокович в този момент, тъй като той е спечелил куп подобни мачове. Реших, че ще се опитам да го затрудня максимално и да се боря до последната точка. За мое щастие се получи и победих. От четиримата полуфиналисти Рафаел Надал е за седми път на тази фаза в турнира, докато неговия съперник Матео Беретини е дебютант в това отношение. Медведев пък ще запише второ участие в топ 4, докато Циципас ще има трети опит да достигне до финал. При дамите на полуфиналите една срещу друга ще се изправят Ашли Барти и Медисън Кийс и Даниел Колин срещу Ига Швьонтек. Това беше по-важното от спорта. Останете с новините на Нова. Ред е на прогнозата за времето. До минус 21 градуса паднаха температурите днес у нас. А в Гърция и Турция по един или друг начин продължават да се борят със снежните преспи. Лора е при нас с интересни кадри от гръцката столица. Здравейте! Гърците обикновено изпитват истински ужас от снега, особено ако е в Гърция, но сега ще ви покажа интересни кадри. Не всички не харесват снега. Ето, че този смелчага го използва за забавление. Това се случва по улиците на гръцката столица. Колко студено ще е у нас, ще ви кажа сега. Гледаме прогнозата. И през следващото денонощие повишението на температурите в страната ще продължи. Облачността ще е по-често значителна, а на места в Предбалкана и Рило-Родопския масив не е изключено да прехвърчи съвсем слаб сняг. При вечер в много райони облаците ще намалеят и ще се изясни. Минималните температури вече ще са близки до средните за месеца и ще са в интервала от минус 6 до минус 1 градуса. Максималните ще са положителни и ще достигат от 2 до 7 градуса. Вятърът ще остане умерен от запад. Планините, условията за туризъм и зимни спортове ще са сравнително добри. Въпреки че слънчевите часове ще са доста малко, температурите ще продължават да се повишават и по ски пистите ще бъдат между минус 10 и минус 3 градуса. Вятърът ще е умерен от северозапад, а снежната покривка ще достига от 50 до 180 см. Последният работен ден за тази седмица ще премине с разкъсана облачност и температури до 11-12 градуса. В Дунавската равнина обаче ще духа силен западен вятър. През почивните дни очакваме малко повече облаци и слабо застудяване, но вероятността за валежи е минимална. Първият ден от новата седмица ще започне със слънце и температури до 10 градуса. По-късно от запад обаче бързо ще се заоблачи и така във вторник и в сряда през страната ще премине средиземноморски циклон. Очакват се валежи и от дъжд, и от сняг, и ново застудяване. Необичайно студено през последните дни е не само у нас, а и в Северна Америка. Кадрите са от езерото Онтарио в Канада, което след няколко дни с температури до минус 20 градуса вече е изцяло замръзнало с дебел слой лед. Както виждаме, най-безстрашните дори успяха да си направят разходка по леда. Такова ще е времето, новините продължават.
Благодарим ти, Лора. А ти смяташ ли да ходиш в Атина? Спортуваш ли нещо по улиците там? Аз предпочитам да остана в нашите зимни курорти, където условията за ски са чудесни. Защото чуй, че се затопля. Лора, благодарим ти. Благодарим ти, Лора. Сега отново поглед към южните съседи. След два дни на сериозни проблеми заради силния снеговалеж, летището в Истанбул възобнови полетите си. А в Гърция военни части и общински екипи започнаха да премахват стотиците автомобили, които останаха блокирани заради снега край Атина. Въпреки че постепенно ситуацията с транспорта се нормализира, обстановката в южната ни съседка остава осложнена след обилните снеговалежи в понеделник и вторник. Училищата в област Атика, където се намира гръцката столица, ще останат затворени и утре. Гръцкият премиер Кириакос Мицотакис поиска извинение за транспортния хаос, но много от жителите на Атина критикуват действията на властите. Не беше никак добре. Можеха поне да се справят по-добре с пътищата. Можеха да го предвидят. През последните 10 дни знаем за тази прогноза за времето. От 10 дни ние знаехме, че времето ще бъде такова. Те не знаеха ли? За пореден път не бяхме подготвени. Това е лошото на тази страна. Ние никога не сме подготвени. Със всеки изминал ден затопляне летния туристически сезон приближава, а жители на Черноморец са притеснени от провал на сезона. Новото рибарско пристанище спирало притока на свежа вода. Така според местните, централният плаж се заблатявал. Рибарското пристанище в Черноморец беше открито през есента на 2016 година. В изграждането му са инвестирани близо 10 милиона лева. Хората в морското градче обаче разказват, че от тогава са почнали проблемите им. След построяването на пристанището в Черноморец вече ние нямаме плажна ивица. Както сами виждате, то е заблатено е мястото. Цялата ивица с пясъка пониква трева тук на пролетта, просто е неузнаваемо. Водата не циркулира правилно и морето си взима пясъка от единия край и си го влачи в другия край. Пясъка всичко замина на кино. Просто е плажа. Ние се срамуваме да даваме под наем квартири, защото нямаме плаж. Това е всичкото е жаби, жабоняк. Промяната на морските течения довела и до ерозия на брега, твърдят местните. Имаше пътечка, която от водната пързалка се слизаше на плажа. Сега от пътечката до плажа има около метър. Нали, това означава, че метър пясък оттам вече го няма. Има само камъни, които са отдолу. Рибарите са доволни от пристанището, защото лодките им са предпазени от бурните ветрове. Но и те забелязали промяната в брега. Спечеляхме пристанище, загубихме малко от плажа, но той се увеличи много повече. Това, впрочем, в тази част, най-крайната, няма циркулация и лятно време горишната малко намирисва. От Общинския съвет на Созопол изпратили писма за спешни действия до министрите на транспорта, околната среда и водите и земеделието. Буквално зов за помощ, да видим по какъв начин с тяхна помощ, с помощта на държавата, този проблем може по някакъв начин да бъде разрешен. Защото това наистина коства основния поминък на черноморци, това е туризма. За новините на Нова, Цеца Алексова. Такива бяха темите в сряда. Благодарим ви, че ни се доверихте. Приятна вечер с Нова.